Добре, аз имах така притеснение, известно притеснение от това как ще приемат колегите, как въобще, какъв е климата в сатиричния театър. А се оказа, че много са мили всички към мене. Имах притеснение, аз понеже влязох месец и половина по-късно в тази пиеса. И казах и на Алекс в началото, че се притеснявам и се надявам да ми помогнат. Ами те всички бяха много отзивчиви, и Роси Александрова, и Рада, и Боян. Аз всички бяха много така, ние поне сме малко хора, 4 човека плюс Алекс. Той е такъв един много хубав, много сладък процес. В началото всичко ми беше каша в главата. Слава Богу, с тяхна помощ се справих бързо.